Здрасти, Митя. Тази ми е любимата. Окей, влизай. Мислимо, ако не е вярно. Ще видиш, бе, много по-яко от другите. Готине, и вратите се отварят. Аз вече имам такава, не става. Айде по-бързо, бе! Айде, влизайте. Чупка, бе, зайци. Страшна работа. Суперско! На това му се казва телевизия. Цифрова телевизия Булсатком. Включи се сега само за 28 лева. Пускай лятото. Вземи Лопедиум. Излез от тоалетната. Лопедиум с бърз ефект при диария. Лопедиум е лекарство за възрастни деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Всеки е майстор с мусюбриколаж. Някой на мекия подход, други на модерната баня. И всеки си намира майсторската оферта. Изкуствена трева за тераси и балкони. Издръжлива и лесна за поддръжка. Плочки за баня есенца от Кай с мраморен ефект в кафяв и бежов нюанс. Перфоратор Райдер с регулируеми обороти, 3 функции в комплект с куфър и 3 години гаранция. Купи в магазина, онлайн или по телефона от Мусю Бриколаж. Кога за последно опита нещо различно и разтърсващо? Внимателно изпечени италиански лешници, обгърнати от пухкава сметана и покрити с плътен млечен шоколад. Избери своето следващо приключение с Нюи. В твоите ръце е да се наслаждаваш без прекъсвания, да продължаваш да бележиш, да свириш своята песен и всеки ден да си още във форма. Вземи Простенал Перфект за здрава простата, за нормална функция на уринарния тракт, за мъжка потентност. Простенал Перфект. Бъди още във форма. Простенал – номер 1 продукт за простата 4 години подред. Пак ли си огрижен за черния си дроб? А знаеш ли, че има Ливорон Форте? Възстанови чернодробната си функция и живей без отпаднала остеомора. Ливорон Форте е специална подсилена формула с 6 пъти повече силимарин и 50% повече уредин. Ливорон Форте вдъхни нови сили на черния си дроб и споделяй радостите в живота. Kinder Bueno Light. Позволи си да се поглезиш. Знам, че трябва да се грижа за кръвната захар и зрението си. А аз за периферните си нерви. С Уримил Гликол се чувствам спокойна. Уримил с уридин и витамини за нормалната функция на нервната система. Гликол, алфа-липоева киселина и хром за нормалните нива на глюкоза в кръвта. Рибофлавин за нормално зрение. Уримил Гликол. Спокойствие за периферната нервна система, кръвната захар и зрението. Гмурни се в хиляди истории, в които всеки детайл е цяла вселена. Почувствай играта както никога досега и изживей най-епичната история, твоята собствена. Вземи PlayStation 5 на промоционална цена от официалните ни партньори до 15 юли. Раните са неизбежна част от ежедневието на всяко семейство. Понякога сме неловки и невнимателни. Или сме прекалили със слънцето. Приковани сме на легло.
или пък си играем с огъня. За всички видове наранявания, от безобидните до юнашките, използваме Цикатридина спрей. Модерна формула за лесно нанасене и по-бързо заздравяване на тъканта. Цикатридина. Любимо име в борбата с раните. Супер помощ за нараняванията на всяко семейство с Цикатридина спрей. Само сега вземи Цикатридина спрей с подарък Цика Скин капсули. За удоволствието да притежаваш високотехнологични уреди има Xiaomi. Избери смартфон Redmi Note 11S и се наслади на модерен дизайн и дисплей, с който ще се потопиш в света на чудесата. Придвижвай се в града през лятото по-лесно с Mi Electric Scooter 3. С него ще избягваш задръстванията и няма да търсиш място за паркиране. И поддържай идеална чистота в дома си с прахосмокачка робот за сухо и мокро почистване, подходяща за всякакви замърсявания. Вземи своя нов иновативен уред Xiaomi. Търси в Зора и на zora.bg. Комплексът от мощни активни съставки на Фенаксон спомага да се изправите сега и да подкрепите нервната система за напред. Фенаксон. Отново изправени. Чуваш ли това? Именно. Нула грижи. Запомни този момент в новата серия на Xiaomi Redmi Note 12. Модели с до 200 мегапикселова супер камера и достатъчно памет за всички летни снимки. Вземи сега с нула вноски за първите 3 месеца и 3 години гаранция. Разгледай и още много модели на Yetel.bg. Пак ли те пронизват гърбът и кръстът? Често ли изтръпват крайниците ти? Опитай Уримил Forte Max. Модерният подход в грижата за периферната нервна система с максимална доза уридин монофосфат и цитидин. Формулата на Уримил Forte Max допринася за нормалната функция на мускулите и периферните нерви. Уримил Forte Max. Максималната грижа за твоя комфорт. Избрахте ли? Нека да е лятно. Малко като дъжд, да заспим на плажа, с вятър в косите, Ариана лятно. Супер екстра фреш леката бира. Интимните възпаления и инфекции не са задължителна част от привилегията да бъдеш жена. Увери се с Гинексит, италианската грижа за интимна хигиена. С противовъзпалително, противогъбично, успокояващо и освежаващо действие. Поддържа ежедневно своето здравословно pH с Гинексит интимна пяна. Една опаковка осигурява над 90 освежаващи измивания. Винаги уверена в себе си с Гинексит. Кой доставя тези чудни малини в Лидъл? Найден Петров. Айде, ето те! И волейболните звезди са фенове на българските плодове в Лидъл. Проверени за над 700 вида остатъци от пестициди. От четвъртък до неделя 125 грама български малини с 50% намаление за 1,79 лв. И банани доле за 1,95 кг. Плодове и зеленчуци с медал за най-високо качество. Само в Лидъл. Първи признаци на чревен дискомфорт взимам Линекс Форте с комбинация от живи пробиотични бактерии, подсилени с пребиотик, за да не се притеснявам от неприятни изненади по време на почивка. Линекс Форте. Увереност отвътре всеки ден. Госпожа Милева каза на съседката, че мобилните плащания с Виза са защитени. И тя също започна да плаща с телефона си. Добави карта Виза в мобилното си устройство, плащай редовно и участвай за iPhone. Шуменско 100% малц. Вкус по-добър от най-добрият ти приятел. Цвят по-златен от шанса, който все чакаш. И пяна по-богата от въображението ни. Вече и в удобен кен. Шуменско 100% малц. Създадено от жажда за повече. Открий новите колички Ferrari в Shell. Изживей емоцията, мощността и красотата. Открий цялата колекция само в Shell. Научи повече на shell.bg. И тази седмица спестявай с Kaufland. Вземи краве сирене Белиса за 11,99 за килограм и литър екстра върджин маслиново масло Costo d'Oro Интеграле за 12,99. Виж всички наши предложения на Kaufland.bg. От нашите са! Вкусни кремвиши от деликатес! Синица! Фемин Хелп допринася за ограничаване на неволното изпускане на урина през деня и през нощта. Фемин Хелп. Контролът е важен.
Хидролес Слим. Освободи се от излишната вода. Хидролес Слим е натурален продукт, който извежда излишната вода, улеснява отслабването и премахва водния целулит. Гледай внимателно. Хей оферти, хей ги 2 на цената на едно. В Метро. Двойно кафе за двойно повече ароматни събуждания. Вкусно масълце за двойно повече сандвичи. Изискано месце за каквото ти е на непце. А за да има баланс и салатите ще са по 2. Препарат за двойно пране. За цели 100 пранета. И още над 230 екстра оферти. 2 на цената на едно. Метро. Имаме го. Спря да ме боли главата. Аналгин действа ефикасно срещу главоболие, болка и температура. Сега е новият Аналгин Макс Саше. Разтворима форма, с приятен вкус и по-силен обезболяващ ефект. Аналгин. Без болка, животът е прекрасен. Аналгин и Аналгин Макс са лекарствени продукти без лекарско предписание за възрастни деца на 10 и над 15 години. Преди употреба прочетете листовките. Открий Сенсео. Нов начин да приготвиш кафе от сертифицирани висококачествени смелени кафе зърна в компостируеми дози. Само с натискането на едно копче. Наслади се на дълго кафе. Капучино с плътна пяна и дори изискано еспресо. Сенсео. Твоето кафе, както го обичаш. Как се отървах от пърхота? Да, наистина се отървах от пърхота. След 4 седмици резултатът е видим. Парусан за него и за нея. Коледа през юли в ЕМАГ. Избери хладилник Беко за 699 лева или на изплащане без лихва за 10 или 20 месеца. ЕМАГ. Ето го и световният шампион по балансиран вкус. Жатецки. Нека отпразнуваме титлата заедно. Питаш се как? Вземи поне един Жатецки. Регистрирай касовата бележка на jateckipromo.bg и може да си един от 100-те печеливши на бира за цялото лято. А за още по-весели споделени моменти, вземи Жатецки за поне 10 лева и играй за големите награди. Подаръчни карти по 1000 лева, с които можеш да почерпиш цялата компания. Играй, спечели и почерпи с новия перфектно балансиран вкус на Жатецки. Слабата ти коса се нуждае от помощ? Избери Гарние Фруктис SOS Repair с масло от амла и течен аминокератин. Веган шампуан и балсам за възстановяване на косата без отежняване. Грижа без отмиване. Защитава косата от нагряване до 230 градуса и възстановява едногодишно увреждане. Фруктис SOS Repair от Гарние естествено. За удоволствието да притежаваш високотехнологични уреди има Xiaomi. Избери смартфон Redmi Note 11S и се наслади на модерен дизайн и дисплей, с който ще се потопиш в света на чудесата. Придвижвай се в града през лятото по-лесно с Mi Electric Scooter 3. С него ще избягваш задръстванията и няма да търсиш място за паркиране. И поддържай идеална чистота в дома си с прахосмокачка робот за сухо и мокро почистване, подходяща за всякакви замърсявания. Вземи своя нов иновативен уред Xiaomi. Търси в Зора и на zora.bg. Менопаузата контролира теб или ти контролираш менопаузата? Избери себе си с Фемовита Форте ден и нощ. Фемовита Форте ти дава денонощен контрол върху горещите вълни, безсънието, емоциите и външния вид. Всички основни групи фитоестрогени в един нехормонален продукт, който работи и се грижи за твоята пълноценност. Фемовита Форте ден и нощ. Неусетна менопауза за теб и любимите хора. Рибата кой плува срещу течението. И колкото и трудно да стане, винаги намира начин. Точно като някои хора. Потребителски кредити от ОББ. Променлива лихва 4,15% при посочените условия. ОББ. Можеш. Имаш световъртеж, шумът в ушите не спира, паметта изневерява, а студените крайници са често усещане. Нарушеното кръвооросяване превзема живота ти. Вземи Гинкоприм Макс, 60 таблетки с още 20 само за теб. Максимален ефект за памет и кръвооросяване. Имаме новина. Вече започваме с 10 минути по-рано. Новината е добра. Ще ви будим в 7 без 10. Както винаги, ще ви държим на щрек. За да научавате първи новините и да видите всичко, което ви вълнува. В 7 без 10 всяка сутрин.